През 19 век местната общинска управа има идея да създаде градска градина в Хасково. След дебати къде точно да бъде позиционирана тя, се решава нейното местоположение да е в близост до река, за да може да се напоява по-лесно. И тогава харесват едно място в тази част на града, което е било едно огромно буклучище. Място, където всеки си изсипва буклуците от къщи. Тогава определят едно пространство от около 30 декара, голямо, изчистват буклуците и почват да търсят пепиньер. Така се нарича специалиста по декоративно озеленяване някога. Управлението в Хасково избира не кой да е, а самият създател на Борисовата градина в София, Марин Пенчев. Учил декоративно градинарство в Унгария, където по това време са се обучавали едни от най-прочутите специалисти в тази сфера. Той идва и се залавя за работа. Разчертава, прави си каквото е необходимо, проектира алеи, проектира насъждения, но на това място нищо няма. И затова започва да мисли да поръчва от различни тогавашни разсадници или директно от планинските региони различни видове дървета, някои от които ги поръчват доста големи, за да не чакат да пораснат, а като ги посеят да бъдат големи. След няколко години доведеният син на Марин Георги, който също е учил пепиниерство в Унгария, продължава делото на баща си, като разширява площа на парка и той достига до 41 декара. По това време са били модерни цветни лихи и градини, изобразяващи пеперуди и многообразни форми. Така Хасковската градина се разраства и става най-харесваното и най-обичаното предпочитано място за хасковци да се разхождат. В неделя обикновено хасковци се разхождали, почивали на пейките, разговаряли. Имало заведение, където можело да се пие нещо разхладително. Тук се правили състезания по колоездене, жените обикновено от женското дружество организирали различни чествания. Имаме даже и съхранени във фонда на музея няколко снимки, които показват такива чествания в градската градина на Хасково. Днес площа на парка е значително намалена. Направена е пълна реконструкция, като е била запазена по-голямата част от растителността. Добавена е била и нова. Извършено е пълно благоустрояване на алейната мрежа, като са обособени кътчета за игри и отдих. Въпреки това обаче, днес градската градина е почти забравена за културни мероприятия и забави.